Здравейте отново, скъпи приятели, с вашите въпроси, темите, които ви вълнуват. В този епизод ще се спра на една тема, на един въпрос, който е изпратил Тони Петров и който е свързан с изграждането на писта за Формула 1 край Сливен в 80-те години на 20 век. Той е изпратил един линк към една статия, публикувана в българските медии, не зная точно в кой период от време, като се интересува от това доколко цялата история е вярна, какво има в писанията, че сме били толкова близо до домакинство на Формула 1 през 80-те години. Значи, онова, което в огромна степен ние през годините сме публикували, научили сме, включително сме говорили с господин архитекта Гърнев, който действително е проектирал пистата край Сливен, в голяма степен се припокрива с така общата история, която има за изграждането на трасето, но онова, което трябва да се отбележи, е, че всъщност проекта за започване на изграждане на писта за Формула 1 в България е много по-стар и датира още от 1982 година. Значи първият материал за това, че се строи, че има проект вече да се прави нещо край Сливен, е от едно интервю във вестник Кантени на Антон Антонов, тогава заместник-председател на българската на СБА всъщност, който говори за изграждането на пистата край Сливен. Да, проекта е бил в много напреднала фаза и в крайна сметка наистина ръководителите на български автомобилен спорт, изобщо на българската държава, усещат в 80-те години, началото на 80-те години, периода на известно затопляне, на отпускане на отношенията между изтока и запада и този гигантски интерес, който има във Формула 1 и в Бъдни Екълстън за присъствие на Формула 1 в Източна Европа. Аз съм имах възможност да говоря с Бърни, подробно ми разказа той какъв е бил проекта за състезание в Москва през 83-та година, как всъщност Мартана Брежнев в края на 82-та година пречи всичко това да се осъществи. Нашите чудесно са знаели какво точно се случва и действително проектът е бил в една много напреднала фаза, бил е много модерен за времето си, хората, които са го строили, са посетили Нюрбургринг, Целтвек и така нататък. И всичко това се случва доста преди унгарското трасе изобщо не само да бъде проектирано, изобщо да бъде обект на някакъв тип коментар с Бърни. Бърни не можа да си спомни за преговорите си тогава с българите, спомни си за последните преговори с доста широка усмивка, но това е една друга тема. Тъй, че в списанието ни още в началото на века ние подробно сме описали, даже мисля, че бяхме публикували и план. Имахме интервю с човека, който е проектирал пистата, с всичко това, което тогава е било на дневен ред и за съжаление е просто нашата, как да кажа, мудна работа по целия този проект. Промените, които стават, примерно преместват първия секретар на партията в Сливен, мисля, че идва в София. Историята е много дълга и много интересна и това води до забавяне на строежа и всичко останало полека-лека заглъхва, докато в същото време унгарците 85-та година, разбирайки Бърни, че няма да стане състезанието в Москва, търси друга опция, среща се с унгарците. Унгарците строят пистата за няколко месеца и 86-та година, август месец, първото състезание в Източна Европа, знаете, над 250 хиляди и за него съвсем скоро писахме в Купес 1, вече е факт. Така че, за съжаление, отново не сме успели ние самите да направим всичко, което е било възможно в онази епоха и Формула 1 да пристигне първо в България, в Източна Европа. Проектът действително бил много близък, като Ричард Груербок, да го прости, ми е разказвал, че още 70-те години имал интерес от страна на Филип Морис за изграждане на писта, за проникване в Източна Европа по някакъв начин. Интересни са тези истории и ако човек се зарови в повече статии, като тази, която изпрати от Тони Петров, мисля, че ще добие една представа и за това до каква степен пък Формула 1 беше далечна от нас в тези години на социализъм, които
мисля, че вече не толкова много хора помнят. Благодаря за вниманието. Ще бъдем отново заедно съвсем скоро с други ваши въпроси.